Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и ми е приятно, че отново сме заедно в училището за родители на сайта Дечко.бг. Темата на тази вечершната ни лекция е болести на ухото. Болестите на ухото са чести и създават доста дискомфорт на малките деца. Разбира се и на по-големите. Най-грубо можем да ги разделим на възпалителни и невъзпалителни заболявания на ухото, а според локализацията им на заболявания на външното ухо, заболявания на средното ухо, заболявания на вътрешното ухо. Вътрешното ухо, което всъщност е органа на равновесието, и за радост тези болести не са чак толкова чести при децата. Ще се опитам в рамките на определеното ми време да ви запозная с най-честите заболявания на ушичките. И така, да започнем с заболяванията на външното ухо. Всъщност, външното ухо се състои от ушната мида, от слуховия проход и тъпанчето. Нека да ви представя няколко неща за заболяванията на външното ухо. Ще спомена в началото по няколко думи за малформациите. Те са обикновено вродени и се лекуват оперативно, т.е. прави се хирургична корекция. И една част от тях са следните. Клепоухост. Това е най-честата малформация. Представлява клепнало ухо. Тоест, ушната мида е насочена напред и надолу. Не може да бъде коригирана тази малформация с поставянето на шапки, превръзки или... Смешно е, но ще ви го кажа. Защото е от практиката ми. Видях залепени ушичките на детето с тиксо, за да се изправят. Не правете това. Друго от малформациите е така нареченото голямо ухо. Това е ненормално развита голяма ушна мида. Нарича се макротие. Има и съответно микротие. Това пък представлява недоразвитие на ушната мида. Тези две състояния най-често се съчетават с атрезия. Това е медицинският термин, но то значи запушване или срастване на слуховия проход, както и с аномалии на вътрешното ухо. Има, разбира се, и много други варианти, но те се забелязват още в родилната зала и колегите обикновено обсъждат поведението с родителите още там. Ще ви представя и няколко заболявания, на които са на база възпалителни реакции на външното ухо. На първо място искам да обърна внимание на импетиго на ушната мида. Появява се при недостатъчна хигиена и неправилно лечение на острите и хронични отити, особено в детската възраст. Представлява стафилококова или стрептококова инфекция на кожата на ушната мида и около ушната област. Как се изявява? Образуват се малки гнойни мехурчета, които постепенно се пукат и се покриват с жълти корички. Лечението на това състояние е на първо място лечението на отита. А пустулките, т.е. мехурчетата, се третират локално с антисептици. Много често при децата с себореен дерматит се засягат зоните зад ушната мида, а понякога и самата ушна мида. Кожата се зачервява и покрива с люспи, които сърбят. А това води до неспокойствие на децата. Лечението е комплексно и се води и от педиатъра, и от дерматолог. Заболяването, на което искам да обърна малко повече внимание, касаещо външното ухо, е екземата на ухото. Представлява възпалително заболяване на кожата, придружено с сърбеж и обриви. И нещо, което често се повтаря. Приема се, че е израз на късна алергична реакция. Екземата, причинена от контакт с външни алергени, се нарича контактна. Предизвиква се от различни химични дразнители, например капки за уши, пластмасови предмети, играчки, слушалки, очила, кърпи за глава, козметични средства, лосиони за тяло, бои за коса. Странно, но това също може да предизвика екзема. Парфюми.
Екзема може да се появи и в резултат на микробна инфекция. От отделения секрет при възпаление на средното ухо се получава възпалително заболяване на кожата и на външния слухов проход. Изявява се обикновено със силен сърбеж, отук, зачервяване, болка и се появяват мехурчета с гноевидна течност. Особеното е, че сърбежа често води до разчесване и допълнително инфектиране на засегнатите зони. А разчесването на ушите с кибритени клечки, фиби, безопасни игли или каквото и да е друго средство, може да доведе до микротравми, които пък се явяват входна врата за още и различни видове гноевидни микроби. И по този начин инфекцията се осложнява. Други две състояния, които не са за пренебрегване, са измръзване на ушната мида и изгаряне на ушната мида. Измръзването е естествено по-често през зимния период. Най-често се изявява с първа степен на измръзване и се проявява с отук, зачервяване и болка в ушната мида. Изгарянето е рядко като състояние и обикновено се получава при взрив, злополука с пара или топла вода. Понякога и при невнимателно облъчване или излагане на високи температури. Изгарянето на ушната мида се изявява със същите признаци, както и при измръзването. Много е важно и не искам да пропусна и едно състояние на ушната мида, свързано с травма. Нарича се отематом. В резултат на травмата се разкъсват лимфните и кръвоносни съдове под кожата на ушната мида и над хрущяла и се получава кръвоизлив. Вярно е, че това е по-често при борци и боксьори, но се случва често и при родители, издъркващи ухото на непослушното дете с цел наказание. Следващото от заболяванията на ушната мида е свързано с гнойно възпаление на частта, която покрива ушния хрущял. Нарича се перихондриум. Това може да доведе обаче до разрушаване на хрущяла на ушната мида. Най-често се случва след травма с разкъсване на кожата и подлежащите тъкани, но може да се развие и след цирей в ушния канал или измръзване на ушната мида. Инфекцията нахлува през наранената кожа и засяга хрущяла. Това състояние се изявява с много силна болка в ушната мида и парене. Има и повишение на температурата. Кожата обикновено е зачервена, подута и много болезнена. Болката при пипане на ухото е нетърпима и ако не се лекува адекватно, това може да доведе до разрушаване на хрущяла на ушната мида и до сериозни деформации на ухото. Това бяха заболяванията, най-честите свързани с ушната мида. В следващите минути ще ви спомена и няколко заболявания и състояния, свързани с ушния канал. Най-често те са от възпалително естество. Първото от тях е цирей във външния слухов проход. Представлява стафилококова инфекция на космените турбички на жлезите в хрущялната част на ушния канал. Предразполагащи фактори за развитието на цирея са почистването на ушите с твърди предмети – клечки, ногти, фиби, кламери и какво ли не, още не. Изявява се с силна болка, а ако е в предната стена на ушния канал, може да доведе и до затруднено и болезнено дъвчене. Температурата обикновено се покачва до 37,5-38 градуса. Може да се увеличат и лимфните възли зад ухото. Подобни заболявания могат да се развият и от различни видове гъбички. Състоянието се нарича отомикоза, а оплакванията са най-често от сърбеж в ухото и чувство за пълнота. При пълно запушване на слуховия проход имаме и намаляване на слуха. Едно често срещано невъзпалително заболяване на ушния канал е попадането на чуждо тяло в него. Разбира се, тези тела попадат случайно. Децата най-често при игра поставят какви ли не неща в ушицките си, както и в нослетата. Маниста, топчета, зърна от ориз, пшеница, бобчета, различни видове малки предмети и части от играчки.
Попадналите тела дават много силна болка поради дразнене на тъпанчето, ако са толкова малки, че стигнат до него. По-големите и набъбващи тела предизвикват запушване на слуховия проход и оттам чувството за тежест в ухото, за пълнота, както и намаление на слуха. А не набъбващите предизвикват дразнене и сърбеж и едно много неприятно усещане в ухото, което обикновено се изразява с плач при по-малките деца. Искам да отделя малко време и на едно състояние, което е нормално, но при определени обстоятелства може да доведе до дискомфорт. Това е образуването на ушна кал. Ушната кал се нарича церумен и представлява восъкоподобно вещество, което се отделя от жлезите във външния слухов проход. Понякога този церумен е в по-големи количества и не може да бъде изтласкван, както става нормално при дъвчене и при говор. Задържането му се благоприятства и от множеството космици в входа на ушния канал, както и от улющените епителни клетки на канала. Понякога обаче при попадане, например, на вода в ухото, по време на баня или при миене на главата, при къпане в басейн или на море, водата води до това церумена да набъбне и това може да доведе до образуване на тапа, която да води до пълно запушване на ушния канал. Това, което се усеща обикновено, е рязко снижение до загуба на слуха в едното ухо, с последващ шум в ушите, което всъщност кара хората да потърсят лекарска помощ. Съветвам ви никога да не се опитвате да почиствате ушния канал с каквито и да било предмети, включително и с тези нови и модерни тупфери с ограничител. При децата ушния канал заради анатомичната си структура е по-къс, малко по-тесен и тупфера при всички положения е по-широк от него. Идеята да се изтегли ушната кал обикновено води до това, че е натъпквате навътре и това създава точно тази тапа, която може да създаде следващите проблеми с намаляване на слуха, с появата на шум в ушичките. Не правете такова почистване на ухото. Ухото почиствайте само ушната мида, максимално щадящо и внимателно с попиване на водата след баня. Нещо, което не бива да забравяме и да отчитаме, винаги е състоянието при травматично разкъсване на тъпанчето. То може да настъпи при директно нараняване на мембраната, т.е. пробиването и с остър предмет при почистване на ухото, най-вече с клечки. Такова скъсване на тъпанчето може да се получи индиректно при повишаване на налягането в слуховия проход, при катастрофа, при взрив, при счупване на основата на черепа, при промивка на ухото, почистване на ушите с клечки, кламери и други предмети. Знам, че ще ви прозвучи смешно, но се случва и при удар с длан, т.е. шамар, най-често с възпитателна цел. При този пробив на тъпанчето и разкъсването му се появява внезапна силна режеща болка в ухото и остър звън, последвана от шум в ухото и загуба на слуха. Всички тези състояния на външното ухо, за които говорих, изискват лекарски преглед. И лечението е насочено специфично към заболяването. Не се опитвайте сами да се справяте с тези проблеми, а се доверете на лекаря си. Отново искам да подчертая и да обърна внимание на това, да не почиствате ушичките на децата с остри предмети. Дори да използвате тупферите, никога не бъркайте в ушния канал, защото може да го нараните. Да внесете някакъв болестотворен микроб, който да предизвика инфекция. А и наистина не може да изтеглите по този начин ушната кал. Така само я натъпквате навътре. В различно време всяко едно ухо секретира различно количество ушна кал. И това не значи, че вие не спазвате някаква хигиена. Почиствайте само тази ушна кал, която е изтекла извън ушния канал. Искам да ви обърна внимание на едно много специфично състояние. То се нарича външен отит. Външен отит, или много по-често се казва ухото на пловеца.
е инфекция на кожата, която обхваща ушната мида и ушния канал. Най-често е бактериална инфекция, причинена от стрептококи, стафилококи или псевдомонас и други видове бактерии. Инфекцията обикновено се причинява от прекомерно излагане на вода, плуване, гмуркане, сърф и други водни спортове. Когато водата се събира в ушния канал и царумена набъбва, кожата може да стане и става привлекателно място за бактериален растеж. Наранявания или охлузвания в лигавицата на ушния канал, например, от памук, от тампони, от тапи за уши при плуване, както и от химическите препарати във водата на басейна, също стават предразполагащи фактори към бактериална инфекция на канала. Симптоматиката, т.е. изявите са, че се усеща пълнота в ухото. Много често има и сърбеж. Това води до отук в ушния канал и при развитието на инфекция се появява много силна болка при движение на външната част на ухото. Почти винаги има и загуба на слуха в засегнатото ухо. Накратко, това бяха състоянията на външното ухо. В следващите минути ще ви разкажа за болестите и състоянията на средното ухо. Средното ухо заема особено местоположение в черепа. От една страна, то е в тесен контакт с носогълтача, от друга страна е в непосредствена близост с задната и средна черепно-мозъчна ямка. Свързва се и с вътрешното ухо, което всъщност е органа на равновесие. Тези особености, както и всички останали особености, правят заболяванията на средното ухо достатъчно важни. И правилното им лечение предотвратява сериозни осложнения, засягащи и нервната система включително. Искам да отбележа, че ушните инфекции се срещат с най-висока честота сред децата. Според данни, 3 от 4 деца са прекарали ушна инфекция до навършването си на 3 годинки. Защо ушните инфекции при мълчуганите са толкова често срещани и кои са основните причини за тях? Сред основните причини за развитието на тези инфекции сред децата са незрялата имунна система, както и чисто анатомичните специфики на ушния канал при децата. Евстахиевата тръба, това е свързващата тръба на средното ухо с гърлото. Тази тръба при малките е все още недоразвита и твърде къса, което е предпоставка за по-често инфектиране при едно разболяване на нослето. Много често възпаленията в гърлото и носа, както и на сливиците, могат да предизвикат ушна инфекция на средното ухо. Алергиите също могат да бъдат сериозен фактор за появата на ушна инфекция. За изявата на тези инфекции в средното ухо имат значение както общи, така и местни фактори. От общите фактори от значение са несъвършената имунна система, както споменах. Различни заболявания, анемия, сърдечно-съдови, белодробни заболявания, диабет, някои генетични малформации и много-много други. А от местните фактори, които благоприятстват предаването на инфекцията към средното ухо, на първо място това е увеличената и възпалена трета сливица. Както и острите и хронични хреми и синузити, полипите в носа, понякога изкривената носна преграда. Всички те нарушават нормалната функция на евстахиевата тръба и тя престава да вентилира средното ухо правилно. Много често инфекцията по съседство през тази тръба преминава и в средното ухо. Искам да отбележа за едно състояние по-скоро. Това е болката. Болката в ухото, не свързана с заболяване, се нарича оталгия. Може да се появи и при заболявания, не свързани с ухото. Например, ангини, след премахване на сливиците, при перитузиларен абсцес, при кариеси на зъбите, при никненето на зъбите, при заболявания на слюнчената жлеза, било то инфекциозни или неинфекциозни, както и при редица други заболявания. По отношение на заболявания, свързани с възпаление на евстахиевата тръба, искам да отбележа две. Това са острия катар на средното ухо
и хроничния катар на средното ухо. Острия катар на средното ухо е бързо настъпващо запушване на естахиевата тръба в резултат на различни причини. Ринит, ангина, увеличение и възпаление на носната сливица. Изявява се със следните оплаквания. Шум в ухото, намаление на слуха, чувство за тежест и пълнота в ухото. Децата обикновено съобщават, че имат нещо в ушенцето или че ушенцето им шуми. Обикновено няма болка, няма и повишена температура, както и общото състояние на детето е добро. При хроничния катар на средното ухо, запушването на евстахиевата тръба става вследствие на носни полипи, изкривяване на носната преграда, синузит, зачервяване на гърлото или фарингит, увеличение и възпаление на третата сливица. Оплакванията са от постоянен шум. Тези състояния налагат диагностицирането да е от уши, нос, гърло специалист, а лечението е свързано с отстраняване на причините на запушването на тази евстахиева тръба. Най-честото обаче заболяване при децата и на което искам да отделя малко повече внимание и време, това е острия среден отит. Това е най-разпространеното заболяване при децата и една от най-честите причини за антибиотици в детската възраст. В едно българско 7-годишно проучване 83% от 500 деца са страдали поне от един епизод на остър отит до 3-годишна възраст. А 45% от тези наблюдавани деца от поне 3 епизода. Причинителите на острото възпаление на средното ухо, т.е. на острия отит, обикновено се свързва с присъствието на микроби в носа. В началото на 20 век при проучване водещ причинител на острите отити, това е бил Streptococcus pyogenes. Въпреки географските вариации, в момента обаче повечето проучвания сочат, че водеща роля в причината на острия среден отит е Streptococcus pneumoniae в 47,6%. На второ място това е Haemophilus influenzae 27,6%. Следвани от Moraxella, Staphylococcus pyogenes. Анаеробни бактерии като причинител са рядко. И те много често са в комбинация с други бактерии. Вирусите се установяват като самостоятелни причинители на острия среден отит при около 20% от случаите. И обикновено се комбинират с бактериални такива. Сред вирусите, причинители на острия среден отит, най-често това са коронавируси, респираторно-синцитиалните вируси, както яденовирусите. Оплакванията при остър среден отит при децата са зависими от възрастта, но като правило кърмачетата и малките деца не могат да локализират и да посочат болното ухо. При тях симптомите са по-скоро общи и неспецифични и преобладават над тези симптоми от страна на ухото. Най-често се ориентираме като натиснем трагуса. Това е израстъка пред ушния канал. Кърмачето обикновено реагира с пронизителен рев. Затова винаги трябва да се мисли за отит при един или повече от следните симптоми. Неспокойствие през деня, неспокоен сън или безсъние. Ако детето плаче повече от обикновеното, ако детето е по-раздразнително от обикновеното, ако посяга или докосва едното или двете ушички, ако има болка, особено при поставяне в легналото му положение. Болката, знаете, при малките обикновено се изразява с плач. При по-големите, ако ви направи впечатление, че трудно чува, обикновено има и повишена температура, и то трайно повишена температура при острия среден отит. По-големите могат да бъдат и с загуба на равновесие, да се оплачат от главоболие. Много често децата отказват да се хранят, т.е. има безапетитие. Понякога повръщат, може да се появи и диария. Много често се вижда и изтичане на секрет от ухото.
почти винаги при заболяване на горните дихателни пътища, т.е. при една хрема продължителна, при едно кашляне, задължително трябва да мислим и да обърнем внимание дали не се е разболяло и ухото. Как протича и какво е развитието на острия среден отит? Зависи от много фактори, от вида на микроба, който го е предизвикал, от съпротивителните сили на организма, от общото състояние на организма, от лечението, проведено през първите няколко дни. Понякога може да настъпи спонтанен пробив и тогава обикновено болката отшумява, но пък се забелязва и стича секрет от засегнатото ухо. Може и да не настъпи такъв пробив на ухото и да изтече секрет. И затова обръщам внимание, че ако няма повлияване на температурата, както и не намалява болката, въпреки приложеното лечение, препоръчвам да се направи отново преглед от ушинос-гърлоспециалист. Той може да направи, според състоянието, разбира се, на ухото, така наречената парацентеза. Това е инструментално пробиване на тъпанчевата мембрана, което всъщност дава изход на гнойта, събрала се в средното ухо. Това обикновено подобрява състоянието и се отразява благоприятно на оздравяването. Да, много от родителите се притесняват и са в сериозен стрес от това, че доктора обяснява, че трябва да пробие ушната мембрана. Но определено това подобрява състоянието и оздравяването. И в перспектива тъпънчето обикновено зараства добре и няма проблеми, свързани с слуха и неговото намаление. Ще ви спомена и някои особени форми на острия среден отит. Например, при грип. Много често при грип има развитие на остър среден отит. Той обаче протича много остро, с силни болки в двете уши. Много висока температура до 39-40 градуса, с хрема, с главоболие, с болки в крайниците и отпадналост. Това са общо взето характерните за грипа изяви. Особеното при грипния отит е, че вируса достига до ухото по кръвен път и че протича с образуване на малки мехурчета в ушния канал, изпълнени с кървенисто съдържимо. Обикновено след втория-третия ден, така както е започнал като грипен отит, преминава и се наслагва бактериална инфекция и той преминава в гноен. Възпаление на ухото, т.е. остър среден отит, може да се появи и при скарлатина. В миналото естествено е бил по-чест, защото тогава е нямало лечение на скарлатината. Но сега се среща много рядко поради значително по-енергичното лечение на скарлатината и използването на антибиотици. Характерни са незначителни поражения в средното ухо. Наистина за радост днес се среща изключително рядко. По същия начин протича отита и при морбили. Морбилито, всички знаете, това е вид шарка. В България, вследствие на включването на комбинирана ваксина срещу морбили, паротит и рубеола в задължителния имунизационен календар, този отит почти не се среща. Споменах одеве за причинителите на острия среден отит и това е най-често е стрептококус пневмония. За радост, в нашия имунизационен календар от около 2 години беше въведена и задължително ваксината срещу стрептококус пневмония. Това доведе до значително намаляване при вакцинираните деца до развитието на остър среден отит. Един друг особен отит, пак предизвикан от бактерии, наречени пневмококи, но при възрастни пациенти над 45 години е така наречения мукозус отит. Протича леко и бавно, започва с слаби изразени болки, леко повишение на температурата. Особеното е обаче, че има силно намаляване на слуха и шум в ухото, както и чувството за пълнота. Ако се появи спонтанна руптура на тъпанчевата мембрана, обикновено болките изчезват.
Още един такъв отит, специфичен, това е аероотита. При значителни колебания в атмосферното налягане, при парашутни скокове, полети с самолети, алпинизъм и други, Евстахиевата тръба не функционира добре. Въздушното налягане в средното ухо рязко спада, нали, спрямо атмосферното, разбира се, разширяват се кръвоносните съдове в средното ухо с отделяне на една течност. Това обаче води до поява на силна болка в ушите, драстично намаление на слуха и чувство за пълнота. Обикновено се лекува с прилагането на капки в носа, евентуално антибиотици при данни за преминаването му в гноен отит. Има и още един. Да, това е във връзка с въздуха, но има един свързан с водата. Нарича се мареотит. Причинява се от повишено налягане в ушните канали при буркане, скокове във вода, подводен спорт, при водолази. Вследствие на повишеното налягане се получава перфорация, т.е. пробив на тъпанчевата мембрана и нахлуване на вода и микроби в средното ухо, водещи до неговото възпаление. Изявява се с много силна болка, както която постепенно намалява, но не изчезва. Ако се стигне до развитието на гноен отит, болката отново се усилва. Задължително се изисква преглед, разбира се. Как се диагностицира инфекция на ухото? От лекар, на база на оплакванията от детето, когато е по-голямо, или от родителите при по-малките деца. От цялостния преглед, от прегледа на ушите, носа и гърлото, с диагностичен апарат, наречен отоскоп. Представлява едно малко фенерче с лупа в единия край и с накрайник, който се слага в ухото. С негова помощ лекарят може да определи вида на ушната инфекция. Какво е лечението на острия среден отит? Тъй като е бактериална инфекция, обикновено използваме антибиотици. Към тях естествено добавяме и температуропонижаващи средства, защото температурата е почти винаги висока. Прилагат се обезболяващи средства. Слагаме капки в носа и в ушите, но винаги по преценка и изписани от лекаря, който е прегледал детето ви. При благоприятно протичане, обикновено за 10-15 дни, отита оздравява. Следващата част от лекцията ще засегна заболяване на втората съставна част на средното ухо. Това е така наречения цицковиден израстък. Медицинският термин обаче е мастоиден израстък. Особеното е, че у новородените той не е развит напълно. Пълното му анатомично и функционално развитие става към втората-третата година. Ето защо при продължителни възпалителни процеси в тъпанчевата кухина и преминаването на инфекцията към този мастоиден израстък с засягане на коста се развива така нареченото заболяване остър мастоидит. Обръщам внимание, че докато коста не е засегната, не може да се говори за мастоидит, а се говори за остър отит. Острия мастоидит обаче е винаги осложнение на острия среден отит. Причинителите са същите, както на острия среден отит. Как се развива мастоидита? Началото обикновено е незабелязано, защото е продължение на острия отит. Но болката в ухото, която е стихнала, се появява отново и се усилва през третата седмица от развитието на острия отит. Болката е спонтанна и е в ухото и зад ушната област. Нощем е по-силна и пулсираща. Шумът в ухото е друг признак, както и усещането за пълнота. При някой температурата може да е повишена, при някой може да е и ниска, но винаги я има. При по-малките деца, при развитието на това състояние, обикновено има и изяви от стомашно-чревния тракт, гадене, повръщане. Има изяви общо от страна на целия организъм, отпуснатост, бледост, намаление на апетита, безсъние. Това състояние изисква внимателно наблюдение и наистина консултация и провеждане на лечението от уши-нос-гърло-специалист. Заключение. Никога при съмнение за заболявания на ушите не се опитвайте да се самолекувате. Винаги търсете лекарска помощ
и при необходимост след консултация и преглед от вашия лекар и по негова препоръка направете и консултация с ушно-нос-гърлоспециалист. Важно е да бъде поставена на време и точната диагноза, за да се предприеме своевременното и правилно лечение, с което да се намалят осложненията. Напомням кога трябва да мислите, че има проблем с ушичките. Неспокойствие през деня. Ако детето ви или бебето плаче повече от обикновено, ако е по-раздразнително, ако посяга или докосва болно ухо, ако има повишена температура, ако се появяват признаците няколко дни след разболяване или както хората казват след настинка, винаги се обръщайте към лекаря си. Надявам се да е била интересна темата за вас и аз да съм ви бил полезен. В следващите минути ще отговоря на поставени от вас въпроси. Да, само два са, но общо взето, четейки в форумите, вероятно и за това няма много въпроси, защото повечето от отговорите ги има. Въпрос на Ели. Здравейте! Синът ми е на 4 години, много често боледува и често прави отит. Бихте ли ме посъветвали какво да направя? Скъпа Ели, вероятно синът ви е започнал да боледува и да прави често отит, след като е тръгнал на детска градина, т.е. в някакъв затворен колектив. Това най-често се случва поради факта, че постъпвайки в детска ясла или детска градина, децата правят контакти с другите болни деца. Много често в носоглътката им се откриват какви ли не и много бактерии. Най-често децата са с запушен нос. И механизма, по който става инфектирането на ухото, е това, че инфекцията от запушения нос преминава през Евстахиевата тръба в средното ухо. Синът ви е на 4 години, което значи, че той не е вакциниран с пневмококовата ваксина. Ако в един момент детето е здраво, може да се посъветвате с вашия лекуващ лекар и да сложите стрептококовата ваксина, защото тя намалява драстично боледуването от среден отит. Абсолютно може да вземате всякакви други видове мерки, ограничаващи контактите с болните деца. Абсолютно трябва да вземете мерки за лечение на запушеното носле. Естествено, трябва да се консултирате с вашия лекар и той ще ви даде най-правилните и най-точните неща, които трябва да правите. Много често родителите питат лекаря си, както и в моята практика е така, какви имуностимуланти или някакви други препарати да предпишем, за да може детето да ходи в градината и да не боледува. За съжаление, каквито и препарати и имуностимуланти да използваме, децата продължават да боледуват. До към 7 годишна възраст, защото тогава се стабилизира имунитета. Да, прилагането на имуностимулантите води до това, че не винаги и не всеки път след едно запушване на носа и кашлица се осложняват. Но наистина посъветвайте се с вашия лекар, той да даде най-доброто за вашето дете, защото той познава и вас и детето, знае детето ви как ще реагира. Разбира се, условията, в които живеем, не могат да бъдат такива, че да отглеждате детето си вкъщи. И по този начин да направите най-важното, т.е. да ограничите контактите му с болните деца. Съжалявам, че така отговарям на този въпрос, защото почти всички родители го задават. Но условията, контактите с болните винаги водят до разболяване. Обикновено инкубационният период след влизане в градината е от 3 до 72 часа. И най-често се случва така, че детето влиза в градината в понеделник и в сряда вечерта вече нослето е запушено, много често започва да кашля, вдигат температура и ако не се проведе правилното лечение след преглед,
най-често инфекцията отива в ушенцето. Така че при разболяване задължително се обърнете към вашия лекар и приложете лечението, което той ще ви предпише. Следващия въпрос е въпрос от Ралица. Здравейте! Записах синът ми, който е на 6 години, на плуване. След плуване му подсушавам хубаво косата, даже сега, когато е студено, слагаме и задължително шапка. Оплаква се обаче, че го болят ушите. Никога преди това не е страдал от болки в ушите. Възможно ли е да има връзка с плуването и трябва ли да го отпиша? Той много се забавлява там. Скъпа Ралица, наистина им харесва на децата да имат някакво занимание, в което да се забавляват. Споменах в лекцията, че това е най-честото заболяване на външния слухов канал при плуване. Много често то е във връзка с препаратите, които се поставят във водата за плуване. Много от родителите поставят различни видове шапки на главичките на децата, когато плуват. Но така или иначе вода влиза в ушния канал и оттам се появява това възпаление. Разбира се, трябва да бъде уточнено дали възпалението е на външния слухов проход или е средния отит. Това, за съжаление, трябва да го направите при ушинозгърлолекар. Преглед. Това, което обаче може да се направи е преди плуването, евентуално да поставяте някакво кремче, което да съдържа антибиотици, за да може да се лекува възпалението в външния слухов проход. Не ви съветвам да слагате тапи за уши при плуване, защото те допълнително травмират слуховия проход и могат да бъдат предпоставка за развитие на инфекция. Дали да го отпишете от плуването? Разбира се, няма как аз да ви отговоря на този въпрос. Но ако наистина детето ви има проблеми, свързани с заболяване на ухото, с по-сериозни заболявания на ухото, просто трябва да прецените риска и ползата от плуването. Това бяха въпросите, които бяха зададени на страницата на Дечко.бг. Надявам се лекцията да ви е била полезна. Надявам се да съм изострил вниманието ви върху някои от заболяванията на ухото. Надявам се при всякакъв един проблем вие да се обърнете наистина към вашия лекар, за да може да уточните проблема, да предприемете правилното лечение, да се консултирате с него и да направите най-доброто, така че да ограничите до минимум развитието на усложнения, както и да набележите мерките за предотвратяване на следващи такива заболявания. Пожелавам ви много здраве, много късмет и лека и приятна вечер!